официално стенопис се изучават различни дисциплини, които помагат на нашите студенти да развият възможностите си и качеството на художници, както в областта на стенописта, така и във всички сфери на изобразителното изкуство. Основните ни дисциплини, това са стенопис, композиция, живопис и рисуване. Също така има доста предвидени часове за изпълнение в материал на стенописни техники. Изучава се фреско, писани техники върху суха мазилка, изучават се витраж, мозайка, с графито. Това дава възможност на нашите студенти да се докоснат до всички възможни варианти и да намерят себе си в коя точно е най-любимата им техника и къде смятат, че биха могли да се реализират. Казвам се Мария Матовска и аз в момента съм магистър в специалност стенопис. Записах магистратурата си именно защото открих, че стенописта е моята страст. И откакто направих първите опити в стенописта или точно в реализирането на големите стенописи вече на стената, открих, че все по-често искам да съм на скелето, на стълбата, да се случват нещата, да се реализират много по-голям мащаб. И като цяло, отделно от тези проекти, които искам и се надявам в бъдеще да мога да осъществявам, както се вижда тук в процеса ми по живописа, обичам да отделям голямо внимание на детайл в живописните си работи. И тук се опитваме сега да достигнем до някъде, колкото е възможно, фотореализма. Дисциплината витраж, изучаваща се в специална стенопис, е монументална архитектурна техника, в която се комбинират различни цветни стъкла. Създават се големи стъклени мозайки на принципа на мозайката, големи стъклени панели, като се подготвя предварително проект и в последствие нещата се изработват. Дисциплината витраж основно изучаваме три техники. Едното е техника на пескостроене, създаване на различни проекти, които в последствие се матират, пескостроене или матово стъкло. Следващата техника, която изучаваме, е фюзинг. В фюзинга комбинираме различни цветни стъкла, които в последствие създават композиция и ги изпичаме в пещ, като се получава монолитно панелче, стъклено, което е готово след това да се монтира някъде. И третата техника, която изучаваме, е всъщност рисуване върху стъкло. Това е една от най-широко спектърните специалности в художествената академия. Нашите студенти разполагат с 8 ателиета, от които едно по витраж, едно по мозайка и едно по скулптура. По
художникът, стенописец е професионално подготвен да прави живопис, да разчита езика на архитектурата и да се ориентира в архитектурния контекст, да разбира и релефа и пластиката, тъй като някои стенописни техники използват пластични изразни средства. А да използва съвременните материали и начини за проектиране и изпълнение, да познава и интерпретира християнската иконография също.